Новото даунхил трасе, подготвено от клуб Vivo, посрещна първия кръг от българските даунхил серии тази година. Проведе се в дните между 12 и 14 май. Присъстваха множество фенове на спорта и най-добрите български състезатели. Първия кръг от българските даунхил серии бе включен в календара на Международния колоездачен съюз и квалификация за световния шампионат. Състезанието донесе на участниците точки както за националната ранглиста, така и за световната. Надпреварата се проведе по обичайния начин – тренировки рано сутринта, квалификации и финали. Преди квалификациите поговорихме с няколко от познатите в даунхил средите имена, които споделиха впечатление от трасето. Как се чувстваш? Чудесно се чувствам. В момента сме на Петрич даунхил. Много е готино на новото трасе Папраница. Доста по-дълго е, отколкото предишното Конгоре RDH. Но за сметка на това разликата е, че няма толкова голями скокове, а по-скоро е по-натурално трасе. Има доста сложни елементи също така. Има доста камъни, дропове, такива офкембъри, готино направени виражи. Като цяло е много интересно. Тук почвата е доста песъчлива и предразполага за повече дрифтове. И така, общо взето. Чувствам се чудесно за състезанието. Сега загряваме и след малко отиваме на квалификации. Трасето е много бързо, мен специално ме кефи, защото има много завои. Аз много обичам бързи завои. Има и стръмни участъци, камъни, всичко има. На какво ниво е? Как го определяш? Средно или по-скоро по-високо? По-скоро си на по-високо ниво, защото е доста дълго и доста е изморително. Клуб Vivo вече са се доказали като майстори в направата на трасета за даунхил. Ето какво разказа за новата писта едно от главно действащите лица в изграждането му. Колко време отне самото изграждане и какво сте правили изобщо? Ами, здравейте! Отне ни около 6 месеца за да направим това трасе, тъй като почнахме от нулата и доста места бяха много лошо състояние. Почнахме с някакви разчиствания първоначално и си мислихме, че всичко ще стане за месец-два, но не се оказа така. Радваме се поне, че вече го направихме, дори имаме кръг от UCI категорията, провежда се на него. Супер доволни сме, има много хора. Разбрахме, че има много линии. Да, това беше една от основните цели, разлика с предишното трасе, за този, който е бил на Конгоре Ер. Тук има доста линии, мисля, че даже няма да могат да ги научат състезателите за толкова кратък период, но оставаме им възможност да идват отново и да тренират. Трасето, самата планина ни предразположи да избереме този път, за наша радост да свърши тук в града, за да може повече хора да го видят. Видяхме изключително добро ниво, много скорост и атрактивно каране. Отличилите се получиха медали и награди. Ето, в крайна сметка се оказва, че когато познаваш добре трасето и то ти се отблагодарява. Здрасти, Тедо, поздравления за победата. Благодаря много. Как се чувстваш? Чувствам се супер, все пак съм си на домашната писта. Радвам се, че спечелих, защото така радвам и феновете на Петрич и феновете на Велоклуб Vivo. Радвам се също, че ме подкрепят родителите ми, отбора, всички от град Петрич. Доста различно трасе в сравнение с Конгора. Няма скокове, такива каквито имаше там, но за сметка на това пък има други ценности това трасе. Кое ти харесва най-много в него? Ами ние наблегнахме на естествените неща по трасето. Наблегнахме повече на стръмната част, на камъни да има тук там някои корени. То си го има нагоре, особено в една равна част. Вие предполагам сте я видяли. Наблегнахме на това да няма много скокове. Направихме един дроп, един скок, който прескача едни камъни и това е като цяло. Вече завърши състезанието. Доволни ли сте? Какви са впечатленията ви? Състезанието завърши. Много сме доволни от всичко, което се случи. Доволни сме на времето, че беше с нас, че всички не погребиха, всички хора и цяло всичко. Много сме доволни, неочаквано доволни от всичко, което се случи. Разбрахме, че ви е отнело доста време организацията, както и оформянето на трасето. На кой се дължи цялата работа? Всичко е въпрос на желание. То като искаш нещо, нужно е да работиш за него. А колко повече работиш, толкова повече го искаш и накрая в един момент всичко се случва и е го резултата.
Планината първо предразполага за всичко това да се случи. Имаме хора, които карат. Имаме всички необходими подкрепа от община, подкрепа от всички, които ни подкрепят. Така че какво остава от нас? От нас остава работата, ентусиазма и желанието. И ето нещата се случват. Разширен репортаж от провелото се състезание по спускане край Петрич. Очаквайте скоро предаването Актуално само по Хоби ТВ.